Окей, какво става, хора? Николай Панчев тук и както може би знаете, вчера бях съкрушен, понеже Германия отпаднаха от своето собствено европейско първенство, след като Испания ги биха по доста шантав начин, ако трябва да бъда честен. Нека си поговорим накратко за матча. Нали, сега няма да се заблуждавам, няма да лъжа. Испания очевидно бяха по-добрият отбор, понеже през по-голямата част от матча владееха положението и топката. Създадоха много повечето шансове и положения, ако трябва да съм напълно честен. И разбира се, заслужено вкараха първи. Или по-точно Дани Олмо вкара за Испания в 51-та минута и Германия бяха на път да отпаднат, докато не дойде 89-та минута, където Флориан Вирц успя да изравни и да остави малки шансове за Тони Крос да не се откаже от футбола точно през тази вечер. След това обаче започнаха продълженията и буквално в последният възможен шанс Испания успяха да вкарат отново, или по-точно Мерино. На края на матча, разбира се, Германия опитаха абсолютно всичко, дори Дани Карвахал си изкара червен картон, но за жалост that was for no use, понеже Испания продължиха напред въпреки всичко. Да, няма да лъжа, този матч доста ме огорчи и честно казано след това нагледах особено много матчът между Португалия и Франция. И честно казано до някъде може би си спестих доста време, понеже този мач беше честно казано доста скучен, но за това ще си поговорим малко по-късно. Да, огорчен съм, наистина огорчен съм, разочарован съм от момчетата на Хулиан Нагелсман, Джулиан Нагелсман, както и да е все тая, но какво да се прави, такъв е живота. Тони Крос, както може би знаете, повече няма да играе в футбол, понеже се отказва поради каквато и да е причина. Разбира се, има много коментари за това, че той е трябвало да бъде изгонен в този матч, понеже е извършил твърде много нарушения. Но също така, нека коментираме и тази ситуация ето тук, където очевидно Германия трябваше да получи дуспа, но все пак не я получиха. Нали? Очевидно е, че тук Марк Кукурела играе с ръка в наказателното поле на своя тим, но въпреки това нямаше дуспа, така че предполагам са какви до някъде, но нали не трябва да се изненадваме чак толкова много от това, понеже съдия на този матч беше Антони Тейлър. Ние всички знаем, че Антони Тейлър е просто ужасен рефер, може би един от най-ужасните на този свят и честно казвам нямам абсолютно никаква идея как пичагата все още има работа, но нали предполагам какво по дяволите знам аз. Не знам, просто нямам абсолютно никаква идея защо по дяволите на това европейско са решили, че е добра идея да вкарват и тези клоуни като Антони Тейлър, Майкъл Оливър и така нататък. Кой по дяволите сметна, че това е добра шибана идея? Нямам си на представа. И сега Испания са на полуфинал срещу Франция, защото както може би знаете, Франция успяха да победят Португалия в доста скучен матч. Испания може би на тях ще има малко по-трудно, понеже както вече казах, Дани Карвахал си изкара червен картон. Той е доста основен играч за Лафория Роха, така че може би и те до някъде се пред всякакъв случай, но нали това е без значение. И най-накрая Испания успяха да победят домакинът на европейското първенство, на което и участват. Сега обаче нека коментираме европейското за Германия, смисъл дали отборът на Нагелсман всъщност се представи добре въпреки тяхното сравнително ранно отпадане от турнира. Бих казал, че Германия бяха задоволителни. Да, със сигурност не бяха перфектни, има още много на каквото може да се работи, ако искат да постигат нещо значимо за напред, но въпреки това смятам, че всъщност до някъде впечатлиха по-голямата част от футболните фенове. Имайки си предвид какво беше положението преди европейското, понеже знаете, тогава положението не беше много добре. Имаха загуби от Австрия, от Турция, преди няколко години даже сгубиха и с 6-0 от Испания, което беше просто може би един от най-тъмните моменти за отборът на маншафта, но въпреки това смятам, че играха добре. Разбира се, стендаутс бяха играчи като примерно Тони Крос, Мусияла, Мануел Нойер, въпреки че на почти 40 години продължава да играе добре. И като цяло по нас не мога да се оплача чак толкова много от този отбор. Да, както вече казах, не беше перфектен, но все пак смятам, че игра добре и да се надяваме, че те продължават да награждат за напред.
И разбира се, другият матч от четвъртфиналите, които за сега са играли, беше матчът между Португалия и Франция. И да, както вече казах, не гледах особено този матч. И двата отбора като цяло с 3-0 успяха да продължат до тази фаза на турнира, но все пак Франция накрая успяха да наделят, както и до някъде си мислят, че ще стане. Но се стигна до дуспича, което поне аз не го очаквах, понеже, както може би знаете или не знаете, бях казал в моето предишно видео, че се надявам матчът между Франция и Португалия да не е 2 часа и половина дълъг, както беше финалът между двата отбора преди около 8 години. За жалост даже беше още по-дълъг, понеже този път имаше и дуспи. И след като само Жоао Лао Феликс изпусна на дуспите, Франция успяха да продължат напред. Да, сега разбира се, много хора ще обвиняват Феликс за загубата на Португалия, но не смятам, че това е особено честно, имайки се предвид, че реално целият отбор на Португалия и на Франция участие са виновни за факта, че нямаше един гол през тези 120 минути, а даже може би и повече, така че и така първият полуфинал на Еврото е ясен, а именно матчът между Испания и Франция и кой ще успее да победи. Ами, честно казвам, нямам абсолютно никаква идея, но имайки се предвид, че Испания елиминираха Германия, ще съм за Франция този път, въпреки че не съм все още особено убеден в този отбор на Дидие Дешамп, въпреки че имат невероятни играчи буквално навсякъде. Те до сега не са вкарали и един наистина сериозен гол и като цяло там положението относно голове и положение е доста зле. Испания със сигурност имат много повече вкарани голове, създадени положения, така нататък. И поне аз смятам, че ще контролират играта много по-добре, отколкото отборът на Франция в техният матч, който предстои, но ще видим. И днес, разбира се, са другите два четвъртфинала, а именно матчовете между Швейцария, Англия, Нидерландия, Турция. Да, нон-стоп забравям за тези отбори, честно казано. И кой ще продължи поне според мен? Ами разбира се, ще стискам палци на Швейцария в първия матч, понеже просто ме кефят повече от Англия. Англия с 3-0 успяха да бият Словакия, което беше просто fucking embarrassing, докато Швейцария без абсолютно никакви проблеми през повечето време успяха да бият Италия, които, както може би знаете, са за сега европейските шампиони. Нидерландия, Турция. Тук ще съм за Нидерландия, понеже пък Турция отстраниха Австрия. Другият отбор, който бях предрекал, че ще е на финал на това европейско, но разбира се това не стана. Така че да, честно казвам сега, когато Германия и Австрия ги няма, не съм сигурен за кой да съм. Не съм сигурен кой да подкрепям, честно казано. Да, все още нямам идея. Еми да, окей, това като цяло е това видео, надявам се да ви е харесало. Разбира се, ще направя видео и с останалите матчове, които ще се играят днес, но ще е утре или пък тази вечер по-късно, не съм сигурен. И ако това видео ви е харесало, може да го лайкнете, да се абонирате и така нататък и ай чао!